Всички сме чували за Ватикана, поназнайваме някакви неща. Но въпреки това, тази малка точица от картата крие доста големи тайни. Неведнъж съм я споменавал в класациите си и съм ви разказвал за подземните и архиви, до които шепа хора имат достъп. Днес обаче ще ви споделя някои наистина необикновени неща за Ватикана, затова останете до края. Напишете ми долу в коментарите, коя да е следващата държава, за която искате да научите 50 невероятни факта. Вие решавате изцяло. Страната, която се повтаря най-много, става на епизод. Имаме нови промокодове за отстъпки в Ozon.bg, Clash 8 и Clash 8 PC. Въвеждайки ги дори и на вече намалени стоки, пак се зачитат и подкрепяте канала, за което ви благодаря. Ако подобно съдържание ви харесва, то знаете си. Абонирайте се вече за канала, бе хора, напълно безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица, а зашивайки тази камбанка, тя ще ви известява за тях. Новата ми книга 50 невероятни загадки е вече факт и в нея ви разказвам някои наистина доста интересни тайни. Може да се поръчате от линкчето долу в описанието. Благодаря. Et nunc esparatus ad caput ite burum. Чакай, това на латински ли беше изобщо? Всички предполагам знаем, че Ватиканът е най-малката държава в света. Тя е цели 3 пъти по-малка от Южния парк в София, но все пак, ако искате да я разгледате по-обстойно, ще са ви нужни 1-2 дни. Тя е единствената държава, която се намира в сърцето на град, принадлежащ на друга държава. В случая, столицата на Италия, Рим. Ще ви отнеме горе-долу 1 час, за да обиколите цялата и външна граница, която е около 3,2 км. Ето това тук е флагът на Ватикана. Сигурен съм, че много от вас го виждат за първи път, защото те не участват много по европейските първенства. Откъде обаче идва това странно име Ватикан? Смята се, че така се е казвал самият хълм, на който е разположен днес, по времето на Древен Рим, Монс Ватиканус. И също се смята, че там е бил убит Свети Павел. Самият термин Ватикания от латински се превежда като място за гадаене. Цялата местност е била свещена много години преди да стане Ватикана. Населението на Ватикана по официални данни е 825 души, но преброяването от 2019 година. В момента се вярва, че там постоянно прибивават точно 800 човека. Никой от тези 800 души обаче не е роден на територията на Ватикана. Там дори няма болница, пък и гражданство не се получава при раждане. Като се заговорихме за раждане, знаехте ли, че цели 95% от населението на Ватикана са мъже? Размножаването там ще е доста трудно и се надявам гражданите им да идват от други източници, така да кажем. Папата е винаги с паспорт с сериен номер 1. Реално всички паспорти на Ватикана са дипломатически. И след прекратяване на службата на даден човек, паспорта му се унищожава, т.е. той няма самоличност. Спокойно обаче, автоматично получава италианско гражданство. Не знам обаче коя от двете държави му плаща пенсията. Чували ли сте термина теокрация? Това е управление, при което държавата се води от религиозната власт. Даже в превод от гръцки означава управление на Бога. Ватиканът се явява теократична монархия. Друга подобна държава е Иран, а от миналото Османската империя. Ватиканът се посещава от около 6 милиона туристи всяка година. Само едно бързо сравнение, ако ми позволите, за България тази цифра е 4,5 милиона, но като се има предвид разликата в размерите, си е направо вау. Тук е момента да ви попитам. Някой от вас посещавал ли е Ватикана и какви са ви впечатленията? Дайте един бърз коментар долу. Макар да е отделна държава и да не е в Европейския съюз, пресичайки границата й, не се изисква паспорт. Всъщност няма и печат на паспортите, което си е голямо разочарование за хората, които ги събират като мен. Ватиканът обаче е може би единствената държава в целия свят, която има стриктен дрес-код за влизане. Не може, нали, с разкрити дрехи или пък къси полички.
Преди 2000 година валутата на тази малка държава е била ватикански лири. След споразумение с Италия обаче, те адаптират еврото като платежна единица. Има дори изсечена монета от 2 евро, която е с лика на папата, но за съжаление тя вече е изчезнала заради колекционерите. Както знаем всички, в Ватикана живее и работи папът, главата на Римокатолическата църква. Знаехте ли обаче, че той се охранява от швейцарската гвардия вече в продължение на над 500 години? Това са 135 специално обучени войника с доста странни дрехи, които се грижат за неговата сигурност, както и тази на държавата. Това всъщност официално се явява войската или армията на Ватикана, но не всеки може да влезе в нея. Има си специални изисквания. Трябва да сте между 18 и 30 годишни, да сте минимум 1,80 м високи и да сте минали специалното военно обучение на Швейцария. Като направим една бърза математика с тези 135 войника, това означава, че 15% от населението на Ватикана е армия, което я прави най-милитаризираната страна в целия свят. Все едно нашата армия тук в България да е 1 милион души. Сикстинската капела се явява като едно от чудесата на изкуството. Затова всеки ден там средно отиват около 20 000 души, които искат да погалят очите си с уникалните творения на Микеланджело. Там обаче е забранено да се снима и трябва да се говори само шепнешком. Знаехте ли, че има и синдром на Сикстинската капела? Хората, страдащи от него, припадат, защото са държали главите си прекалено дълго време насочени нагоре, за да се любуват на рисунките. Разпети петък е единственият ден, в който може да видите папата легнал по корем пред олтара на капелата и в компанията на други свещеници да се моли. Доста рядка гледка, до която има достъп единствено малкото поканени на церемонията. Сикстинската капела се затваря единствено при избора на нов папа. Когато конклавът стигне до съгласие, започват да се горят бюлетините. Ако пушекът, който излиза от комина, е бял, това означава, че има нов папа. Но ако е черен, изборите продължават. Може би по-наблюдателните от вас са забелязали, че той носи странен пръстен на безименния пръст на лявата ръка. Това всъщност е пръстенът на рибаря, който му напомня, че той е наследник на Свети Петър, който също е бил рибар. Когато даден папа умре или пък абдикира, какъвто прецедент се случи наскоро, пръстенът е унищожаван и се прави чисто нов за следващия папа. Италианското посолство в Ватикана всъщност се намира на територията на Италия. Като всяка една държава, и Ватикана си има дипломатически мисии тук-таме, но наистина случаят с Италия е просто смехотворен. Магазините във Ватикана са освободени от данъци, т.е. цените там са между 20 и 25% по-ниски. Нормалните хора обаче нямат право да пазаруват там, а само богопомазаните граждани на малката държава. Ватиканската железница е най-късата в света – 900 метра, като само 300 са на тяхна територия. Преди се е използвала за пътувания на папата до Рим, но в момента е туристическа атракция. Базиликата Свети Петър е една от най-големите църкви в целия свят. Нейното изграждане е отнело цели 120 години и вътре в самото помещение могат да се поберат 15 000 души. Противно на очакванията, тя не е катедрала, ами по-висша структура. Опа, отново сме в средата и тук автоматично ви напомням да праскате по един палец нагоре в подкрепа, защото знам, че някои от вас са забравили, и давайте да продължаваме, защото следват наистина най-интересните неща. Знае се със сигурност, че под Ватикана има много подземни нива и тунели. Никой обаче, освен най-приближените до папата, нямат достъп до тях. Смята се, че именно там се съхраняват тайните архиви, както и тунели за бягство при атака. Знаехте ли, че Ватиканът притежава огромен телескоп в Съединените щати, който е част от Ватиканската обсерватория? Телескопът тематично се казва Луцифер. Може би защото ще открие нещо, което е в разрез с религията.
Доста очудващо, но през 2006 година Ватиканът прави специално изявление, в което съобщава, че допуска наличието на живот на други планети. Те обаче веднага наблягат, че дори и извънземните са дело на Бог. Единственият банкомат, който е на латински език, се намира във Ватикана. Представете ли си колко щеш да е весело, ако е от старите и нямаш избор между езиците? Знаехте ли, че благодарение на доказаният атеист Бенито Мусолини, Ватиканът съществува като държава? Преди това тя изобщо не е призната, но през 1922 година Мусолини подписва Латеранското споразумение, с което я узаконява. До 16 век при встъпването в длъжност на всеки един папа се е правил доста странен ритуал. Избраникът сядал на специален стол с дупка отдолу и се е проверявало наличието на мъжки атрибути. Знаете, че през 9 век се говори, че е имало жена папа, което е направо недопустимо. След този инцидент вече задължително всеки е минавал на проверка, за да няма повече подобни нелепи обърквания. Едва през 1992 година Ватиканът официално призна, че Земята се върти около Слънцето. И съответно се извини на всички учени за преследването им в продължение на 350 години за това, че са твърдяли този факт. И най-вече на Галилео Галилей. В Ватикана до ден днешен се практикува екзорсизъм. Покойният вече папа Йоан Павел II лично е участвал в подобни ритуали, а много свещеници признават, че са правили екзорсизъм в своите офиси. Една статистика сочи, че Ватиканът е най-опасната държава в целия свят. Там се падат по 1,5 престъпления на глава от населението. Само за сравнение, тази цифра в Италия е 0,07 престъпления на човек. Това обаче не означава, че кардиналите се трепят и обират един друг, ами просто на площада има страшно много джебчии, които са регистрирани като престъпници, а при население от 800 души тази статистика лесно се изкривява. Знаете, че изповядването или признаването на греховете пред църковно лице в католицизма е доста широко разпространено. В правото на епископите от Ватикана е опростяването дори и признанието за убийство. Но има 5 гряха, които и те самите не могат да опростят. Първи грях – да издаваш признанията на изповядващите се. Втори – ако предлагаш опрощение на сексуален партньор. Трети грях – ако извършиш или пък си намесен в аборт. Четвърти – ако не уважаваш причастието. И пети грях – ако се опиташ да убиеш папата. Тези грехове могат да бъдат опростени, евентуално, само от Върховния съд на апостолическия подпис. Ватиканът разполага с само една собствена бензиностанция, където цените на горивата са с 30% по-ниски. Но отново, тя е достъпна само за богопомазаните граждани на тази малка държава. Дължината на всички рафтове в публичната библиотека на Ватикана е цели 83 км. Абсолютно всеки има достъп до информацията там, но трябва да знаете какво точно търсите. Шленето там и ровенето са забранени. Skyfall, един от по-скорошните филми за Джеймс Бонд, получи официалното одобрение на Ватикана, защото, по техни думи, бил много по-човечен и доста по-малко отдаден на плътските удоволствия. Ватиканът не само има национален отбор по футбол, но си има и собствена лига. Странното е, че там правилата са малко по-различни от тези на UEFA или FIFA. Например, вместо познатите ни червен и жълт картон, те си имат син картон, при който играчът, на който е показан, трябва да напусне терена за 5 минути. След което обаче се включва отново в игра. Обелискът в самия център на Ватикана с кръста горе и с орнаментиката изглежда напълно християнски, но не е. Донесен е или е по-скоро откраднат от Египет от Калигула през 36-та година след Христа. Да отидеш до Рим и да не видиш папата. Мухабет, който всъщност се оказва много вероятен. Най-голям шанс да го зърнете е в сряда сутрин или неделя в 12 часа на обяд, когато изнася литургия. Естествено, трябва да си купите и билетче.
Пощенските услуги във Ватикана са едни от най-добрите в целия свят. Много италианци дори отиват там, за да си пуснат писмата, защото са значително по-надежни от тяхните. Ватиканът искаше да стане първата държава в Европа с неутрално замърсяване на въздуха. През 2007 година те обявиха, че ще засадят цяла гора в Унгария, за да нулират вредните си емисии. Но до ден днешен това не е изпълнено. Вече имат фотоволтаиците, което също си е напредък. Ватиканът е най-големия консуматор на вино на глава от населението. Всеки техен жител консумира средно по 76 бутилки вино всяка година. Ватиканът няма закони за разводи. Тоест, ако сте техни граждани и искате да се разведете, сори, докато смъртта ви раздели. Друга такава страна всъщност са Филипините. Цялата държава Ватикан се води за културно наследство на ЮНЕСКО. Това си е наистина прецедент. Цяла държава е културно наследство. Ватиканът няма брутен вътрешен продукт, защото няма производство. Икономиката на цялата държава се крепи на дарения, туризъм и продажба на сувенири. И нещо много интересно. Италианците могат да дарят до 8% от данъците си на тях, а не на италианската държава. Папа Йоан Павел II е първият папа от 16 век насам, който не е италянец. Всъщност, знаете ли откъде е? През живота си той е посетил цели 130 държави, включително и България, като целува земята на всяка една от тях. Ватиканът естествено си има и собствена банка, която обаче е свързвана с доста скандали от миналото, включително и за връзки с италианската мафия. Всъщност скандалите са толкова много, че няма да ми стигне един епизод, но нека не се съсредоточава върху това. Ако видеото ви е харесало, дайте му по един палец нагоре. А пък ако искате да ми помогнете, споделете го с приятели в социалните мрежи. Така наистина само с един-два клика то ще достигне до повече хора, за което ви благодаря. Абонирайте се за канала супер бързо и лесно, като натиснете на кръстчето с моята снимка ето тук и не оставите камбанката самотна. Тя ще ви известява, когато кача нещо ново. Имате още свободно време, което искате да прекарате, научавайки нови и готини неща ли? Окей, тогава цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!